Здравейте на всички потребители, които ме гледат. Аз съм Неврак и днес ви представя един много хубав сървър, който изобщо не лаги, но да, сега ще сложим един плагин, който няма да лаги. И сървърът е без хамачи, без. И много е хубав, IP-то ще е в описанието, ако искате да го посетите, много е добър сървъра. То сега на мен ми лаги, но лаги ми защото така снимам клипи. Но спокойно. Аз казвам сървър е без хамачи и... без това е. Опа, останал тук бе. Няма нищо. Така. Тук има някакви пясъчки. И така. Много е хубав сървър. Ето вижте тук дори може да... Вижте тук се едно някой крал има. И вижте, може да се досетите сами какво е това. И вижте какво ви списа в момента. Нощте първо път е пуснато, а когато е ден първо път не е пуснато. Това е най-интересният факт от сървъра. Това е тази тук, бе, не трябва да е нищо. Не е проблем. И така. И просто много хубав сървър е. Така. Пускам кратка пауза само за... няма. И така. Сървър е много хубав. И да, доста труд е това. Много... Спална е много готин. Ето вижте нещо така. Тих в този звук бе. Опа. Извинете ми. И така, доста хубав сървър е. Да кажа, че той се казва Deadcraft. Тук е така нагоре може да се качите. Да правите нещо. Вижте колко така... Това много хубаво сме направи. Така, всъщност аз не съм го направил. Не знам точно, главният го направи. И така. Иначе доста хубав е сървъра. Сетете го, той е без хамачи. И да. Просто много хубав сървър е, в принцип. Има и няколко ларпове. Ето тук изко... Това не е в принцип. Ето и... Колнера Хостер ли беше? Това не е главният, който влиза. Това е втория главен. Поне така чух. И да, много е хубав сървър. Както виждате и сами. Ето го пак спална, това път малко по-далече. И чакай да ви покажа, поне има някакво ларпове. Ларп евент. Опа, ларп. Написам го. Ето го сега тук. Тук е ларп евент. Ето тук. Ако имаме така много хора, ще пускаме доста голям евент. Така сме се колани и доста голям евент ще пускаме. Отгоре честове, много неща. Я, ларп. Пак нещо ми лагне. Не, няма нищо. Така.
Ето Ларп град. Това е градът. О, шит. О, как ми... Това е ето града. Такива неща там. И Ларп... Ето. Survival. Ето и тук може да оцелявате вече. Ето, ходите на където си искате, оцелявате и просто много хубав сървър. Ох, ето, вижте, направо не бъде. И така, мали почва да ми... И да, всъщност. И да, това бяха Неорагди и пак ви казвам, сигурно се 100 път, сървър е пак без хамачи, той така много хубав, ще ви дам IP-то в описанието, дори може да направим сайт, да, ще я кажа на останалите, че ще правя сайт, те сигурно ще видят, ще направя този клип. И мисля, че това беше, може би, ако така се интересувате от сървъра, посетете го, без хамаче, няма да какво, само влизате в него и този пак. И мисля, че да, мисля, че това беше краят. И да, и довиждане, чао от мен.